Символичен момент остава само да поканим младоженците да вдигнат чаши за едно голямо наздраве с пожелания за любов, смях и много щастливи приключения. На здраве! Момент. Според правомощията, дадени ми от вас, скъпи младоженци, към този момент, бих искал да ви обявя за съпруг и съпруга. Дами и господа, представяме най-новото семейство Варна и Нана и Георги Костадинчеви Горчиво! На здраве за къдривите коси, за нежните души, за упоритостта и за онази любов, която идва след търпението и остава завинаги. Скъпи гости, следва време, където може да поднесете вашите подаръци и да си направите снимка с младоженците, а след това ще ви очаквам в 19 часа, където ще се проведе и сладеното тържество горе на втория етаж в ресторант Немо. Усмихвайте се, защото тази любовна история току-що отплава към вечността. Амин. Първо родителите, моля да заповядат да поднесат подаръци.